Приятели, намираме се в Крагуевац, където се проведе първия кръг на King of Europe. До мен е Тодор Дунев, който току-що приключи участието си на четвърт финалите. Здравей, Тошко! Здравей! Трудно ли се кара в такива условия?
Е, да, не е леко. Общо взето, честно казано, това ми беше първото мокро състезание. И защо първото мокро каране на дрифт, така да се каже. Не го казвам с цяло да се оправдавам. Истината беше, че не бях максимално подготвен към, така да се каже, моята кондиция за такъв вид състезание на мокро. Естествено, за всички са еднакви условията, дадох всичко от себе си, отбора също, баща ми, взимахме правилни решения, мисля. Мисля, че съвсем закономерно отпаднах на четвърт финал, като има предвид опонента срещу мен. Всичко е нормално, продължаваме напред, следващата седмица е сервис. Благодаря ти.